Кремей сега, да ни види цял свят. Може ми така, да ви знае, модата е сила. Образ, ние сме вечно неразделни. Образ, имаме си стил, заедно по-добри. Винаги сме истински. Вярваш ли в себе си, ще достигнеш ти своите мечти. Образ. Изрази себе си сега! Талант, умения, ура! Имаме движение, бързина! Напред, момичета! Къде е Клоуи? Закъснява. Момичета, какво да правя? Упражнения? Трябва да влезем във форма. Питах за живота си. Имам сериозни спорове с родителите си. Ако не изкарвам четворки, ще трябва да напусна списанието. Толкова ли е сериозно? Вече да. Получих тройка по химия и средния ми успех е под 4. Много зле. Скъпа, просто изкари лесна шестица. Ще ти кажа как. Погледни, Клоуи. Дизайн и мода. Преподава много мил учител. Уравнението е просто. Любима тема плюс разбран учител е равно на шестица. Дизайн и мода? Вие можете да преподавате по този предмет. Запишете се на дърводелство. Ще научите нещо. Да дишаме прах и стърготини? Не, благодаря. Клоуи, приемаш ли? Разбира се. Най-после. Помолих за този отчет преди една минута. А сега ми направи капучино без кофеин, с соево мляко и повече пяна. Побързай. Розови божества, продажбите ми са спаднали с 20%. Брат е най-известното списание за тинейджери. Тези момичета ми скъпват продажбите. Хей, внимавай в картинката. Виж какво направи! Трябва да намеря начин завинаги да унищожа списанието, брат. Къде ми е капучиното? Сега ще го донеса. Престани, грозно малко плъхче. Искрено се надявам, че говориш на сестра си. Здравейте, да тролаги, ман. Предполагам, че прегледа на Ройъл е минал без проблем. Какво? Твърде дебел? Сбълки? Да, ще се погрижа. Съвършено е. Какво правиш? На кампания съм. За какво? За портокали? На вашето внимание, Дилан в категорията най-привлекателно момче. Трябва ми подкрепа за снимка и текст годишния албум. Има ли място за говореща Кейсия? Да, печелиш в тази категория. Миналата година също спечели високо червено косо момче. Аз съм доста висок. Високичък. Боядисах си косата, открих, че ми липсва само това. Не ти липсва само това. Да, права си. Благодаря. Да, наистина. Мама ще те отърве от бълхите, Ройо. Кучешката ти диета започва от утре. Сега мама ще те заведе до гърнето. Ройо, тук! Веднага! Страхотно е усещането преди часа по дизайн и мода. Абсолютно. Това ще бъдат най-лесните шестици. Това ще ти вдигне средния успех и няма да напускаш списанието. Часове по дизайн и мода? Вие защо ще учите дизайн и мода? Нямаше места по дърводелство. Искахме да разширим мирогледа си. Ще е забавно всички да учим едно и също. Ще е още по-забавно да видим как отпадате. Да! Кой ги пусна тук? Здравейте, деца! Имам добра новина!
Този семестър ще имаме нов учител. Курсът по дизайн и мода ще води една от най-стилните жени в този бранш. Алонсе? Хилари Флъв? Лоуджей? Посрещнете възпитаничката на Стайлс, Бърдин Максуел. Бърдин! Здравейте, момичета. С това се връщаме на основната ми теза. Розовото е майката на всички цветове. Някакви въпроси? Да. Дали ще се намери място за нас в курса по готварство? На излизане ще ви раздам теми за есе. Розовото е новото черно? Съмнително. Удоволствие, породено от розовото. Всичко друго, само не розово в кухнята. Ефектът на профсъюзите през 19 век върху производството на розови платове? Какво? За това ще ми трябва цял месец. Имаш една седмица. Ето, момичета. Обадете ми се след часовете, чудесно. Как да напишем се по тази тема? Ауч! Не знаех, че ще работя с неуспели дърводелци. Да видим. Нека темата е 30 години власт на розовото в училището Стайлс. Чудесно! Ще си обогатим общата култура. Бърдин, госпожице Максуел, може ли да поговорим за задачата? Мислех, че курса ще... Ами... по-лесен. Сега ми възложихте това и... не знам какво да сторя. Ако прекарваш по-малко време в списанието, ще имаш време за домашното си, нали? Вещица. Роял, разкарахме бълхите ти. Ще трябва да се преборим и с тластините. Имам хора, които ще ти помогнат да отслабнеш. Момичета, задачата ви за курса по мода е да измислите добра програма за упражнения. Да! Супер! За Роял. Има 400 грама над нормено тегло. Свалете му теглото и ще получите шестица. Ако надебелее още, ще получите голяма, тлъста единица. Изборът е ваш. Дилан, поне докато свърша. Кажи ми, защо си слагаш фалшива татуировка на ръката? Преди 2 години най-привлекателното момче беше Били Йейтс, известен хулиган. Искам татуировката ми да казва «Бунтовник без пауза». Тогава си направи истинска. Страх ме от игли. Имала си късмет в библиотеката. Спокойно, Клоуи. Това е последната ми надежда. Вече питах навсякъде. В интернет, в профсъюзите, в музея по естествени материали, дори майка си. Но никой не знае нищо за розовия текстил през 19 век. Никога няма да получа добра оценка. Мъртва съм. От 3 нощи не съм спала. Явно нямаш време да пишеш в рубриката си. Не. Без шестица няма да мога да пиша нищо повече. Напиши го, когато можеш. Сега набляги на уроците. Виж, 30 годишна история на училището. Дълги поли, къси поли, наушници, маншони. Всичко, което трябва да знаете за модата, но сте се страхували да попитате. Вие можехте да сте на двора и да правите къща за птици. Това е златна мина. Класациите за най-привлекателни момчета.
Добре, дебеланко. Направи две обиколки на стаята и ще получиш диетични бисквитки. Какво? Не обичаш диетични бисквитки? Вкусни са. Ето, виж, че Кейси ги харесва. Ще повърна. Гледай къде ходиш, глупак. Съжалявам. Я кажи, какво правиш тук? Карам скейтборд. В коридора? Що за глупост е това? Не е глупост. Най-привлекателният през 1933 година е бил скейтър. Дай ми тази книга. Да проверим индекса. Максуел, запетая, Бърдин, страница 102. Снимката е изрязана. Но отдолу пише... О, Бърдин Максуел, най-лошо облечената в Стайлс. Клоуи, будна ли си? Да, да, почти свърших. С материала за рубриката? Супер. Трябваше ми. Не, с задачата за курса на Бърдин. Не съм започнала материала. Много съжалявам, момичета. Но не мога да направя материала. Най-добре е да се откажа, преди да съм ви разочаровала. Аз просто... Време е за развеселяване. Не ни разочароваш. Знаем, че се стараш много. Но пропуснах крайния срок. Спокойно, аз ще напиша материала ти. Благодаря, принцесо. Но ако Бърдин ни даде по-трудни задачи... Ако трябва, ще закрием списанието. Да закрием списанието? Глупости! Възможно ли е да ни даде по-трудни задачи? Обадете се, за да ви дам следващите задачи. Не гаче ти на глас! Обади се след училище! Да напиша сонет за розовото? Сонет? Да, старомодната дума за раб. А за момичетата, вие трябва да направите модно ревю от начало до край. Розовото трябва да е основната тема. Какво? За колко време трябва да го организираме? 3 дни. Невъзможно е. Това е определящо при оформяне на оценката ви. Не можем да реализираме проекта и да издаваме списанието. Да, но не е мой проблем. Задоволени сме. Прекрасно. Ще схрускам момичетата за закуска. Победата е моя. Тези глупачки не могат да направят ревю и същевременно да издават списанието си. Да! Да видим, докъде е стигна и ти. Виж, свалила е 500 грама. Нещастнички! Качиле 100 грама. За първата си задача получавате тлъста единица. Ясно ли е? Но ние... Щом тъпотата ви пречи да свалите тластините му, направете костюмче, което ще ги прикрие. Да е готов до петък? Или ще се провалите? Какво ще правим сега, Кърсти? Това, което правим винаги. Ще си отмъстим. Как? Първо ще намерим снимката й от годишния албум. Явно е скрита някъде тук. Може би Роял знае. Право в целта. Да! Не можем да съчетаем двете неща. Бърдин не видя сметката. Чакайте малко. Къде са момичетата с страст към модата? Клои, тя говори за цяло модно ревю. Ако се обединим, ще успеем във всичко. Как по-точно? Джейд, направи моделите.
Нещо приятно. Отцветено в розово. Саша, ти подбери музиката. Аз и Ясмин ще оправим детайлите. Ще направим шоуто и... Една идея! Този брой на списанието ще засяга именно... модните ревюта! Супер! Харесва ми. Обожавам го. Да действаме! Ще направим всичко това. За нас няма невъзможни неща. Хайде! Каквито и проблеми да имаме... Хайде, хайде да действаме! Ние ще се справим с това. Кой ще ни спре? Скъпи мой Роя, съжалявам. Мама не искаше да остави диетичните ти бисквитки в класната стая. Мама сега ще ти ги донесе. Проклети хулиганки! Здравейте, момичета. Недейте да сядате. Изключвам ви от курса. Явете се веднага при директора. Много добре знаете какво направихте. Това! Боже мой, наистина ли сте вие? Хубава рокля. Дебили! Какво направихте с бедния ми Роял? Боядисахме го черен, сега наистина изглежда по-слаб. Да, в черно винаги изглеждаш по-слаб. Тъпи идиотки! Ако припарите до скъпия ми Роял, ще ви спържа палило с холестерол! Не мога да повярвам, че сте разнесли снимките в училището! Да! Видели сте снимките? Кога? Когато отидохме на училище. Всички се смееха. Да! Така ли? Аз свалих тези още с нощи. А това тук не съм аз. Да! Кейси, приготви се. Старт! Бягай! Госпожице Максуел, ако искате, може да започнем модното ревю. Какво? Готови ли сте? Пет минути до началото. Мъжкият модел не се появи. Искаш да си най-привлекателен, нали? Хайде, покажи най-доброто от себе си. Да. Време е за сонета, момчета. Това розово не е обикновено. Добре. Приятели, това е истината. Времената са трудни, светът се задъхва. Искаш да избягаш, да не протестираш. Не да избираш, а просто да избягаш. Хубави момичета вървят уверено. Скъпите си дрехи. Всичко живо носи розово. Да, всичко живо носи розово. Всичко живо носи розово. Розови божества!
съсипахте репутацията ми, обезобразихте кучето ми, изданихте се, разбрахте ли? Официално е. Дами, пред вас е най-привлекателното момче за тази година. Супер! Просто трябваше да приемеш същността си. Колкото и да е страшно. Какво мислиш, Дилан? Страхотно! Броят за модното ревю се оказа най-добре продаваният, а директора накара Бърдин да ни напише пълни шестици. Да!